използвам се, в момента съм доста далеч от базата ни. И съм на около 4000 блока нещо от този род. Не, 3000 блока. И код намеря. Това е доста добре, че го има, че поне от сега го намерихме. Искам да намерим Стронгхолда, понеже пренасен на санд е супер трудно. Ето това вече е странно. Онзи беше там. Този е тук. Буквално са на 200-300 блока разлика. И там е острова с джунглите и той е буквално тук. Интересно, интересно. В момента се прибирам в селото. Обаче сме с... като беше пилджърт, да батваме. Сега ще имаме рейд. Трябва да стигна възможно най-бързо сториджа, да се изпразня. То първия рейд не е толкова страшен, но те вилджърите са сейф. Се изпразня, почвам да ги бием, защото искам тотеми. И като се разходи, видях пилджър тауъра и ги избих. И ми го даде. И се трябва да почне рейд, ако ма хване, да ги хване вилджърите от тук, но така гледам да ги фаща за сега. Какво става, бе? Какво става? Когато казах, че искам до тебе, нямах преди това. Не. Ай, супер. Гледай малко ти изчадя, бе. Отсам ги чух. Бягай, бе. Добре. Адски гадни същества, гледай. Не. Гледай колко бързо е. Че е на Юсейн Болт, брат му. Да една. Гледай като хлебарки са. Добре, и другия такъв мангал го тръпах. Там за последния. Добре. Не са ловни... Да, бе, добре. Много съм молив да не са ловни още един рейд. След трябва да избия всички тия малки години. Направих ковашницата. Обзаведох я вътре колкото ми хрумнаним се занимаваш кой знае какво. Сложих масичка, няколко печки, наредих някакви глупости отгоре да знам аз. Лего масички, човек иска да запълня просто. Наслагах 1000 масички навсякъде. Но искам да започна един от по-големите билдове, който е първо да поправя се от по-голямата къща, част от къща ги ребилд, например тези там, тези горе, да ги ребилдна и започна тук да го направя като пристанищите и нещо от този род, да изкопая целите стени, да ги направя като стени и така нататък. Мисля тук целият санд да го махна, да го направя с дърт, да не стои пясък, просто няма смисъл да е пясък. Имам чувство, че го съм умира в момента, но това е вариант. Тук да го изкопая цяло да стане като стена навсякъде. Да го направя просто като кей, като пристанеш нещо от този всички от кей тръгват тук да спират тук. И така нататък. Тая къща мисля да я махна помежду другото. Няма смисъл да стои тук. Доста време по-късно съм готов с целия кей. Направих някаква бърза лодка. С ним се занимаваше. Идеята ми беше да привлича нещо от сорта на пиратски кораб, но за пиратски кораб ми трябва да е доста по-голямо, да мога да сложа оръдия, трюмове и т.н. Просто направих някакво малко корабче, да знам, да изглежда готино. Също така голем проблем с инструментите.
много бързо чуят лопата, 4 пъти трябваше да я поправям, доста време отне и тя. Но като цялото нещо да го изкопая, да тераформна около... Това цялото нещо беше насам доста, около 7-8 блока беше насам. Да го изкопая, да го тераформна и да наредя пътя отгоре. Ми отне около 5 часа. Като хвърли този трайдент, там всички ресурси, които останаха от цялото това нещо, които правих прехвърля в базата. Не знам дали звука на играта не е много шумен. Ще разбера после. Намерихме не тук. Намерихме трайдент, който трябва да го енчантна. И то се спира да фърля. Както и да е. Значи тези ресурси изкопахме, доста waterbreeding potion използвах. Пътекичките не ги направих от такъв... Как се казва това? Stonebrick, да. Не ги направих от Stonebrick, ги направих малко по-разчупени, да е нещо по-странно. Тук цялото го изкопах, го направих с... Махнах пясъка, доста пясък излезе около един дъбъл чест. Един дъбъл чест е пълен само с пясък от там. Беше 4 блока надолу, доста си играх с него да го изкопая. Пусни се спря, бе. Дропна ли? Не. Трябва да ги поправя, въпреки че хирката не е да райти, все пак на малко дюрабилити. Трябва да ги поправя следващия епизод, да се погрижим за дюрабилито на всички оръжия. Броните да ги домаксна, всичко да стане макснато. Въпреки че тези са макснати, тук мисля да не слагам нито Fortune, нито Silk Touch. На бола мисля, че му трябва Punch 2. Само това. Него да го поправя да е макснат. И всичко да стане Netherite в следващия епизод. Този клип стана един малко по-кратък, но за сметка на това компенсирахме с нещата, които направихме в него. Направихме доста неща, направихме целият той кей кораба, направихме, който не съм го показал отвътре, но не е нищо, кой знае кой не съм го завеждал. Направих на матч като 0-0. Следващия епизод, мисля да отидем, или последващия, поне следващия имам друг план за него. Мисля да отидем до Stronghold, да не за портала да бием дракона, ами да взема различен Stonebrick, да мога да разчупим целия кей малко от малко. Да го направим това и мисля това да се днес и до скоро.